Казвам се Сергей Влахов и съм собственик на фирма Профисем Агро ЕООД, която се занимава основно с семепроизводство на зърнено-житни култури и заготовка и почистване на семена. Работя отдавна с продукта Амалгерол. Опитът ми е над 7 години. Като тази година, след работна среща в института в Кнежа, реших да изпробвам и новия продукт с гъба и бактерия азот фиксираща. Взех за всичките си площи, тъй като в Амалгерола имам 100% доверие, че в година с неочаквани метеорологични явления, като засушаване, ще помогне много в хабитуса и в развитието на растенията и опазването им при неблагоприятни метеорологични условия. Реших да ползвам и новия им продукт, тъй като с нарастващи цени на азотните и фосфорните торове има нужда от алтернативно решение на азотното торение. На тази площ съм засял за семепроизводство ечемик, употребен предсидбено МП и подхранено с азот с половината от торовата норма. И за мен ечемика изглежда перфектно.